Mama, tu quer ir ali? Mama, tu quer opa? Tu quer Ето. Йоана, какво стана, бе? Какво стана? Пуснаха ни топла водичка. Пуснаха ни топла водичка. Ето тук. Ритай, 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 ритай. Давай, давай, Лено, прави клип. Право, право. Давай, давай, Лено. Ех, този малък ловец. Айде, гъпся. Давай с кръчета. Давай, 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 давай. Давай, давай, давай. Не, и лежи водата. Айде, изкарвай. Айде.